Всъщност стигнахме до там, че в крайна сметка това, което излучим, това ще получим. И това е четвъртия принцип на съществуването, четвъртия закон за съществуването. Ние наистина излъчваме около себе си околната среда, съобразно нашите избори, фокуси и вероятности около този избор. И по този начин реализираме възможността да сътворим собствения, да преживеем собствения си избор. Къде е парадокса в цялото нещо? Защо обаче сме обърнати към всичко това? Самите ние защо си го причиняваме тогава? Ако всичко изглежда толкова ясно и лесно и просто. Една е основната причина – фокуса върху самите нас. В стремежа си да оцелеем, в стремежа си да се фокусираме върху себе си и стремежа уж да развиваме себе си, пуска прожектора на собствения ни живот върху нас самите. Пуска мислите като прожектор върху нас самите. При това положение ние почваме да търсим, да следим, да наблюдаваме само себе си. Като си мислим, че няма нищо друго не е със същата важност. Важност толкова, колкото ние самите. От една страна това е така, защото ако нас ни няма, цялата наша реалност ще отпадне. Но от друга страна, единственият начин да разберем, че ние самите съществуваме, е чрез взаимодействието си с околната среда. Ето го парадокса. Фокусирани върху себе си, не обръщаме внимание на средата. А когато не обръщаме внимание на средата, когато нямаме отговорности към средата, ние на практика какво правим? Обърнати към себе си, дистанцираме, отблъскваме, игнорираме, отричаме околната среда. И щом я отричаме, тази среда вече може ли да ни бъде помощник? Ако самата среда се пробва да навлезе в личното ни пространство... Дори той с това да ни помогне в този случай. Естествено, тя е създадена за да ни помага. Да. Ние приемаме за агресор, че навлиза твърде интимно в личното ни пространство. И то е по-важно от цялата среда, която се опитва да ни помогне. И тогава ние започваме да правим защити на индивидуализма. Защити на егото, защити на личността. Защити, които защити стават толкова дебели, че в един момент осъзнаваме, че сме затворени зад каменните зидове на замъка аз. И тогава разбираме, че това не е замък, а е затвор. Тоест ние сме си мислили, че е крепост, която нас защитава от външни атаки. А по принцип изпускаме възможността, че то е градина. Градина, при която е отворена. И взаимодействието между нас и другите, които пак са нас, е все едно да комуникираме между себе си и себе си. И в това се състои истинското значение на това да намерим себе си. Не да се заровим в този каменен зид, а да се разгърнем за всеки елемент, който идва, като по този начин допълваме себе си чрез себе си. Това е и посланието. Това е красотата на съществуването. И това е принципа на самото развитие. Защото ако ние определяме себе си под формата на някакво развитие, като пътя, източника и живота, ние в същото време, в едновремие с това, проявяваме и своята полярност, силата, която се стреми да преодолее и пътя, и източника, и самия живот. И кой ще победи, биха попитали зрителите.
Ами този, който... Ние знаем кое е по-важното. Важното е взаимодействието помежду ни. Но кое ще победи, защото ние в крайна сметка търсим победителя. И побеждава той, който храним. Да. Ако ние се фокусираме върху себе си, ще се чувстваме победители, но всъщност ще сме загубили всичко. Това е особен момент и особен парадокс. Ще се чувстваме победители, но ще сме загубили всичко. Обаче ще сме осъзнали ли наистина, че сме загубили всичко? Или ще ни трябват отново тези помощници, както ти ги наричаш, от самите нас, от околната среда, които тогава дори в този момент пак ще дойдат и ще ни кажат. Ами ние всеки път се обръщаме към тези помощници. Помисли си, какво би си представил, ако затвориш очи и се видиш в една изключително тъмна среда. Няма никой около тебе. Има ли смисъл твоето съществуване? И дори да трупаш вили, яхти, коли, самолети, острови, планети, ако щеш. Ако си изцяло сам. Ако си изцяло сам и няма с кого да споделиш, твоето съществуване е безмислено. Всъщност, съществувам е с вас съм. И ще съм. Съществувам. Тоест, ще съм с вас. Именно. Това е идеята. Редно е да осъзнаем, че ние сме тук, за да преживеем взаимодействията, пътя. И ако този път го няма, нашето съществуване е безмислено. Ние сами по себе си няма с кого да споделяме и оттам идва великата поговорка на българите. Споделено щастие, два пъти щастие. Споделена мъка, половин мъка. В момента, в който има взаимодействие помежду ни, при това открито, при това честно, не маскирано, не филтрирано, всъщност всяка болка се разпределя равномерно между всички вероятности. А всяко щастие отново се разпределя равномерно върху всички вероятности, но тъй като ние сме щастливи да комуникираме с средата, щастието ни се увеличава многократно. А болката като че ли се размива между останалите елементи. Но само ако осъзнаем, че главната причина в това е взаимодействието. И наистина оттам тръгва сякаш всичко. Дори с тази двойка фотони, които ако в крайна сметка те не са се взаимодействали, не са се свързали, нали, няма да стигне изобщо до нас. Няма да се стига. Да. Един от най-важните елементи, които искам да подчертая тук. Нищо не правя, означава, че руша. Нищо не правя, означава, че руша. Защото варианта изобщо да не правя не съществува. Не случайно са тези реплики на Сартър, дори да изберем да ни избираме, ние пак сме избрали, пак избираме. И тук ние го допълваме, дори да вярваме, че не вярваме, пак вярваме. Дори да приемем, че не приемаме, пак приемаме. Тоест, версията не е излишна. Версията на отрицанието, версията на унищожението на практика е излишна. Погледнато под един друг ъгъл, от ъгъла на самия потенциал, ние винаги творим. Винаги сме в състояние на творене. Абсолютно вярно. Състояние на творене. Но в единия модел творим градивни елементи, които да ни подпомагат в нашите избори,
а в другия модел творим градивни елементи, които да са срещу нашия избор. Но тънкият момент е, че самите ние определяме какви да са тези градивни елементи. Това е. Какви са нашите възможности с протонни полета, Иво? Накратко. Какво можем накратко. Ако се фокусираме в това да тренираме повече нашите протонни полета, до какво се стига? Простичкият отговор, че протонните ни полета бяха гравитационно поле, което е събрало около себе си облак от вероятности на нашите избори. И сега си представи. Протонно поле, насочено гравитационно, силно гравитационно, насочено към Земята и усилено. Какво ще предизвика? Предизвиква левитация. Тоест, това, което ние познаваме като състояние на левитация, което звучи толкова странно, мистично, непознато, всъщност искаш да кажеш, че е едно обикновено гравитационно поле, което при дадени условия е насочено надолу, ще се отблъсква от земното гравитационно поле. Да, и в случая резултата е това, че резултата, че ние ще се издигнем във въздуха. И това наричаме левитация. Абсолютно по същата схема, протонно поле, насочено към даден предмет, който също има такова протонно поле, както казахме от Кирлияновите фотографии. Какво ще се случи? Ако ние усилим нашето поле, а на предмета не се променя, предмета ще се отмести. Това наричаме телекинеза. Оттам нататъка, тъй като чрез тези протонни полета ние създаваме околната среда и природата около нас. На практика, как още можем да наречем тези протонни полета? Жизнена енергия. И всъщност праната, маната и така нататък, тези думички, известни от източната философия, всъщност са жизнена енергия, която ние излъчваме и по този начин творим живота. Тоест тайчи, цигун, точно прана, рейки. Да. Значи ки, чи, ци. Всичко това е жизнена енергия, в зависимост от езика, който ползваме. И тогава ци, гун. Жизнена енергия, гун, движение. Жизнената енергия в движение е съответната наука. Тай чи. Чи – жизнена енергия, тай – движение. Рей – ки. Рей – излъчвам, ки – жизнена енергия, излъчване на жизнена енергия. Тоест, възможностите са безкрайни, така както е безкрайно всичко, което е. Така както са безкрайни елементите вътре във всичко, което е. Тези възможни вероятности ние или можем да ги ползваме, или да ги стопираме. И ако излъчим жизнена енергия към твоето тяло или към даден елемент от всичко, което е, с което имаме задачата да проверим доколко даденото тяло, орган или елемент работи. Ако той има също жизнена енергия, жизнената енергия ще достигне до съответния орган и ще се отрази обратно, тъй като еднаквите магнити те се отблъскват. Точно както е при гравитацията, при Земята и така нататък. Тоест всеки може да се научи на това, ако иска. Да, и е абсолютно безмислено да говорим за нива в рейкито, в тайчито или в цигуна и така нататък. Всеки съдържа, притежава тая жизнена енергия и всеки сам е и наблюдател, и творец. И това е редно да се осъзнае. Ние сме източниците. Ние сме тея, които творим света около себе си с задачата да изследваме взаимодействията между себе си и отраженията, които творим. Като не забравяме, че самите ние се явяваме отражение на отраженията, които творим. Тоест,
Няма по-висши и по-нисши, тъй като всичките сме едно. И поради тая причина нивата в рейки, степените в тайчи и така нататък имат ли смисъл, ако енергията е една? И е за всички. И е за всички. Това е абсолютна манипулация и спекулация. Излъчената от ръцете ни жизнена енергия може да премества предмети. Направете си едно листче сгънато на 4, сложете ръцете си около него и се фокусирайте върху това листчето да се завърти надясно или наляво. Например, и ще видите... на забита клечка за зъби. Или на топлийка, на игла. И веднага се вижда как протонните полета работят. Насочете протонните си полета към хората, към някой и вижте, веднага в главата ви се заформя образ и където има отразено поле, вие виждате все едно човека като една отразена светлина, а там където няма отражение, се явява тъмно петно. Ами това е заболял орган. Ето ви енергийното лечение, както го познаваме. Енергийно лечение или диагноза. И колкото повече, ако решим да се задълбаем в даденото състояние, толкова повече можем да го опознаем и съответно да станем по-добри, да лекуваме хора с различните им органи, да им помагаме веднага, ако ги боли глава. Точно така. Да им оправим крайници, в случая и така нататък. Стави. Кости и така нататък. Освен това, докато взаимодействаме, много важен момент е от другата страна, отражението, което е по наш образ и подобие, да ни даде съгласието за това. Това е важно, защо? Непривидното съгласие. Непривидното съгласие. Не манипулацията, аз искам да се излекувам. Тоест трябва да задълбаем още по-надълбоко, защото понякога звучи, човека казва, аз искам, да бе, искам, окей, и? Обаче, как така ще допусна в интимното себе си? В личното пространство. Кой тогава трябва да направи крачката? Ние, които сме тръгнали с желанието да се отдадем и да му помогнем, или той, който е с личното си пространство и казва, аз съм съгласен да ми помогнеш, обаче си искам и моето лично пространство. Кой трябва да направи крачката? Идеята е такава, осъзнавайки, че всички сме едно, всеки има своята индивидуалност и уникалност. Тази индивидуалност и уникалност той може да отдаде на другите, съзнавайки, че по този начин ги допълва, а да приеме от тях тяхното допълване на себе си. Какво означава това? Какво искам да кажа? Ние самите, каквото и да сме научили, както и да сме го усвоили, го даваме на другите изцяло, а всеки ще вземе толкова, колкото желае. Защото всеки сам за себе си ще прецени кое му е полезно и кое не. Даваме всичко, а всеки взема толкова, колкото му е нужно. А ако спазим този принцип, защото какво означава даваме всичко? Ще изчезнем ли след това? Ние коментирахме в законите за съществуване, че човека представлява просто един канал, една голяма тръба от енергия. Ами колкото повече дава, вакуум няма. Толкова повече енергия идва, че при това идва и по-концентрирана. За да можем наново да се развиваме и разтегляме пространство-времето за самите себе си. Да разтегляме и нашите възможности, но трябва да увеличаваме и работата, която вършим. Тоест не може да искаме да разширяваме нашите възможности, пък същевременно да искаме да вършим по-малко работа, което често ние правим. Ами да, и стигаме до там в този парадокс, че обикновенно чакаме нещата да станат отвън, средата да се промени, за да се променим ние. Точно това е. Аз чакам това да ми се нагласи и тогава аз ще тръгна по тази пътека. Аз да го видя, че нещата са обратни. Тръгват и тогава и аз ще се хвана. Ние променяме себе си и като резултат се променя околната среда, защото тя
е наше отражение. И когато средата се е променила, тя отново влияе върху нас и ние отново променяме себе си, за да помогнем на средата отново да се промени и отново това влияе върху нас и отново върху средата и това е безкрайен цикъл, но започването, тръгването трябва да стане от нас самите. С нашия избор, с нашата свободна воля да променим себе си и като следствие околната среда. Причината за това е най-елементарна. Ако чупиш яйцето отвън, това означава смърт, агресия. Ако чупиш яйцето отвътре, това означава живот. Ако разкъсваме собствените си граници, това означава желание за развитие, защото е с посока навън. Ако някой ни разкъсва границите, за да се променим, това е агресия. Това е смърт. Или поне така се приема. Идеята е сами да тръгнем да раздаваме себе си в околната среда, като продължаваме да променяме себе си пак в името на тази околна среда. Като онзи, който така от нищото му идва просто да отвори сам пътеката и изведнъж, докато той върви и е стигнал до половината път, се обръща и зад него вече вървят редица от хора, в случая всички. Въпросът е ние да осъзнаем, че е необходимо да отворим тая пътека и да тръгнем по нея. И ти вече си я отворил. Ти не просто я отваряш, ти правиш в момента магистрала. И тази магистрала, колкото повече хора вървят по нея, ще става все по-широко лентова, все по-красива, с все повече възможности. Но не бива да забравяме, че най-голямата свобода е най-голяма отговорност. И това е въпрос на избор. И мисля, че до тук можем да спрем. Най-голямата свобода е най-голямата отговорност. И всичко е въпрос на избор, наистина. Какво означава отговорността обаче и свободата, ще разберем следващия път в епизодите на Заедно за едно. Не забравяйте, че сме всички заедно. Не забравяйте да творите осъзнато и да сте любопитни винаги. Поклони, благодаря, Иво. За мен беше удоволствие. Благодаря и аз.